Добър вечер. Казвам най-напред на госпожа и господин заместник кметовете на Харманли и на всички вас, почитатели на литературата, почитатели на поезията. Наистина виждам много такива сред вас и това е хубаво. Хубаво е, че мога да открия 18-то издание на празника Изворът на Беломората като едно своеобразно продължение на честванията, посветени на 100 годишнината от създаването на Съюза на българските писатели, чиято кулминация беше именно тази седмица. Защото ако имаме 100 години история на Писателския съюз, имаме и 32 години история на националната литературна награда Изворът на Беломората и на празниците, които я съпровождат. Затова позволете ми съвсем накратко, чрез лауреатите на наградата, която е основното събитие в празниците, да спомена за тази наистина история в историята на българската литература. Наградата се учредява през 1981 година и нейн първи носител е поетът Дамян Дамянов. През 1983 година лауреат става поетът Янко Димов. През 1985 година, във връзка с неговата 60 годишнина, наградата получава Генчо Стоев. През 1987 година Надя Китрибарева. През 1989 година Рада Александрова. И през 1995 година, след известно прекъсване на празниците, с наградата е удостоена Лиляна Даскалова. 1997 година лауреат става Калина Ковачева. 2 години след това, 1999 година, наградата взема Елка Няголова. 2001 година Ивайло Балабанов. 2002 Маргарита Петкова. 2003 Надя Попова. 2004 Петър Анастасов. 2005 година Трендафил Василев. 2007 година Гриша Трифонов. 2009 година Зоя Василева. 2010 Петър Карангов. 2011 Ели Видева. И тази година наградата, знаете, ще бъде връчена на поета Георги Константинов, 18-тият носител на награда. Тези имена са свидетелство за стойността на тази награда, национална литературна награда, една от най-престижните в България, която се присъжда от жури на Съюза на българските писатели за цялостно творчество и принос в развитието на българската литература, в частност посветено на жената. Искам, преди да продължим, имам впрочем предложение, да почетем паметта на тези лауреати, които не са между нас, не са между живите, а това са Дамян Дамянов, Янко Димов, Генчо Стоев, Надя Китрибарева, Лиляна Даскалова и Калина Ковачева. Нека заставаме на крака да почетем паметта им. Те присъстват сред нас чрез творчеството си. Но тук присъстват и поети, членове на Съюза на българските писатели, които по традиция на всяко издание на празника Изворът на Беломората четат свои стихове и тази година ще бъде така. Ще ви представя поетите и авторите, които ще четат тази вечер. Преди това да не пропусна и няма да пропусна да кажа, че и тази година празниците се организират от община Харманли съвместно с Съюза на българските писатели, с ДСЖ Харманли, с Сдружение Изворът на Беломората. Наградата, както знаете, в размер на 1000 лева и статуетка, дело на скулптура Михай Мандаджиев, се осигурява от община Харманли. Община Харманли е тази институция, която успя и в един от най-трудните години на прехода да съхрани празника, да съхрани наградата, защото тя е символ. Символ на родолюбието, такава каквато е била Гергана, символ, който трябва да присъства постоянно в родовата ни памет, в нашата история. И така, радвам се да ви представя поетесата Анжела Димчева,
която има над 350 публикации, поезия, литературна критика, сатира, преводи в над 30 издания. Автор е на 4 стихосбирки, Предспомен, Температура на духа, Сезони на душата и Крехка суета, изляза тази година. Носителка е на 3-та награда за сценаристика през 1988 година на конкурс за клубен сценарий, на наградата за поезия Лиричен кръстопът на музите София, на първа награда за поезия Свищовски лозници и втора награда от националния литературен конкурс Бин Иванов, както и на други награди, превеждана на много езици. Анжела Димчева. Това е последната ми книга, която излезе през април. С нея и с другата ми книга, която съдържа критически статии, отбелязах моята 50-годишнина и последното стихотворение в книгата съм посветила на изкуството. Казва се Изкуството 2. По-дълго от преживян апокалипсис, по-тъжно от заледен океан, по-непристъпно от смъртта, по-вкусно от любовен роман. Тя е за него чаша крехка суета. По-неприлично от болката, по-предвидимо от таралеж, по-цветно от портокал, по-изплъсващо се от скреж. Той е за нея значещ интервал. Преди рисунката идва сълзата, преди стиха счупваме егото, преди дуела посиняват устните, преди сонатата ще оглушея. Дяволе, ти ли измисли изкуството? Благодаря. Дами и господа, Гриша Трифонов. Много се колебая, защото не помня какво съм чел. Всяка година четем стихове на Изора на Долановата. Ако прочета някое от което съм чел по-рано и вие го помните, това е добре. Ако не го помните, значи ще трябва да го чета още няколко пъти. Десният бряг на Марица. Това ми е последната България. Последната. Не ми остана шепичка народ след всичките велики преселения. Не ми останаха коне. Последният лежи на хребета и рие все по-бавно каменния сняг. Това ми е последната България. Разселвах се, населвах, поселявах. Дошло е времето да се заселя. Дошло е мястото да се заселя. В студените триви на този бряг нахвърли поглед от последния си кон, от костите му, да ми светят като храм от хребета, додето рия стъпия си меч земята. Това ми е последната България. Георги Николов е безкрайно интересен поет. Дори и с това огромно количество стихове, с които ни залива всеки ден в интернет, не може да ни накара да престанем да четем стиховете му. Така че, Георги Николов. Много благодаря на Гриша Трифонов. Така се чувствам малко вече пророк в собствения си град с негова помощ. Аз първо, понеже тук сме повече мъже в това литературно четене, и второ, защото имам една нова книга, която е изцяло със любовна лирика, макар аз да не обичам много това определение. Казва се "Навлизане в миража". Тя ме дадаха Гриша Трифонов да й бъде редактор и един вид издател, дано да види скоро Бял свят и с ваша помощ, като спонсори, някои тук. Така че ще прочета две стихотворения от тази книга, те и двете са без заглавие. Говоря ти с всичките си гласове, с моя глас, с гласа на папагала на рамото ми, с вътрешния глас на вентрилоквиста в мен, с отразгавел корем, с гласа на Христо Фотев ти говоря,
колко си хубава, Господи. С отчаяние крясък на пълн, помоза на кълвачите говоря ти с всичките си гласове, но ти не чуваш, дори с един свой слух не чуваш как ти говоря аз. Второто стихотворение. Дори когато те няма, нещо от теб витае в стаята. Гръбначният ти стълб е оставил пунктира си по облегалката на стола, въздухът е запаметил движенията ти. Следвам ги като стъпки в снега. Най-много се задържам на мястото, то е обетовано за мен място, където си ресела косите си и един златен косъм ми останал погребана. Когато се връщаш, обличаш халата, лежаш на леглото, безформено сгърчен, докато не си била в него. Така се чувствам и аз, когато те няма. Като дух, излязъл от лампата, сновящ из стаята, неповикан от никого, раболепен към себе си, непотребен. Сега идва ред на третия набор. Боян Ангелов, който е най-продуктивен сред нас, като автор на 18 книги, аз ще спомня поетични подчертавам. Дами и господа, Боян Ангелов. Уважаеми дами и господа, аз съм тук преди всичко като представител на Съюза на българските писатели. От името на нашия председател Николай Петев искам да изразя своето възхищение към тази традиция, която стана всъщност едно от най-ярките литературни събития на България, даването на наградата Изворът на Беломората. Тук е нашия лауреат тази година Георги Константинов, който като заместник-министър помогна много на списанието, за да може вече то да отбележи своята 144-та годишнина. Но сега минавам към моите стихове. Косите на нощта. Умората, превъплатена в гном, е бледо отражение на ваза в събуденото за съня съзнание, но нямото джудже не ми разказа, че пеперудите са оседлани, че феите все още спят и щом повикани на совата зовът, по мост от паяжина ще преминем над езеро, посеяно с русалки, над кълбовидни църкви с цвят карминен и над планети, като нокът малки, отвъд материалното, отвъд. Ели Видева, лауреат на наградата, Южната на наградата, Изворът на Беломората. Естество. Хоризонтът ми е планина. Изгреват и в мислите ми къдри и навява топлина и мъдрост. Хоризонтът ми е планина. Черен път ме води към върха, а гората свети в зелено. Слънцето от жарка обич стене. Черен път ме води към върха. Вятър свири в крушово листо, гълъбица под балкона кука, дъжд от жълъди в тревата руква, вятър свири в крушово листо. И вселената залита на кравай в очите ми очудени полусия. Миналото в бъдеще замира пред вселената залита на кравай. И има още един поет сред нас, който ще чете повече, защото това ще бъде неговият авторски рецитал с излъчването му на Националната литературна награда Изворът на Беломората. Дами и господа, много се радвам, че имам честта да ви представя 18-тият носител на наградата, поетът Георги Константинов. Наградата, както казах вече, се осигурява от община Харманли и тази вечер
Тя ще бъде връчена на господин Константинов от заместник-кмета на общината инженер Гено Генев. Заповядайте, господин Константинов. Здраве и всеки така. Радвам се, че получавам тази награда, защото се считам за един от тези поети, които търсят, а може би и намират път към сърцето на човека. Ако наистина душата е вечна, то значи е вечна и любовта. И аз ще изчезна, и аз ще отплувам отвъд себе си, ала моята любов ще ме надживее. Вятърът ще извайва каменни профили, дъждът ще тъче нови копринени нишки, ала животът, чувството по-силно от мене, ще продължава и след мен. Може би, навярно, душата е вечна, но само влюбената душа. Още преди да те срещна в живота си, теб съм обичал. В древни гравюри и улични фотоси, в звездна колижба, в шумни площади и празни понятия, в цирков спектакъл, по телевизия, по телепатия, теб аз съм чакал. Колко години без шум са сближавали двата маршрута, колко причини света са създавали тази минута, нежния сблъсък на влюбени атоми, вид на вселени, още преди да не срещне съдбата ни, ти си до мене. Ти ме издигаш по стръмните пътища, ти ме възпираш. Моите кошмари и приказни сънища ти режисираш. Двама се лутаме болка и истина, гняв и сърдечност. Тази любов е в безкрая единствена, миг като вечност. От чувства мигновенни, разплакана си пак, не бързай ти към мен с самолет, с влак, където и да бъдеш, в мига на лудко днеш, решиш ли да се върнеш, тръгни към мен пеш. Върви по пътя бавно и бавно успокой, желанието странно отново да съм твой. Върви по пътя дълго, през дълъг трезвен ден, случайно каснал дълъг, умилвай, неспомен, целувай дъха в люля, изгрял пред теб зори, сравнявай ме с други, от мене по-добри. И ако ми забравиш целта на своя път, и ако побеждава мечтата твоята плът, ще спреш пред мене малко, в миг необикновен, и търсила ме дълго, ти дълго ще си с мен. Благодарност и овации към Георги Константинов, който превърна тази вечер в истински празник на поезията. Аз съжалявам, че в това литературно четене включихме един друг поет, автор на прекрасни текстове, на книги, член на Съюза на българските писатели, но той текстовете си по-добре ги пее, отколкото ги рецитира, а напоследък това го прави в дует с Милица Божинова. Асен Масларски. Добър вечер. Добър вечер.
ви за аплодисментите. Аз, понеже моят приятел Жора Николов ме представи като член на Съюза на писателите, излязах с очила и с листче в ръка. И така се полага на един член на Съюза на писателите.